Allez, allez, давай. Качило се секо на кола и писка. Дай. Тая дето ти е водене писка, а пее. Мигача. Ти, мигача, остави на нас. Я кажи, откъде го вадиш този глас? Е, стига да е, Павка. Как стига? Това е талант, може да пее. А ние да работим. Я по този случай да е една мастика, ама от нашата. Карнобатска, нали? Мигача от мен. Обаче имам едно желание за вечерта. Готова бе, Павка? Карнобатска мастика. Предай се на желанието. Сега ще ви изпея една песен за един мигач. И още нещо.